Tchau, pago pronto. 10 записваме песента Вековна гора заедно с мистерията на българските гласове. Имаме го. Не съм имал такава песен, не съм имал такъв текст до този момент. Самата песен като аранжимент, като бит, като мелодия, този фрагмент, който е без текст, си казах, би било прекрасно, ако тези партии се запишат от голям вокален ансамбъл. Трети. Открих тази легенда за България, в която се говори именно за райското кътче, което Господ дава на българите. Вековна гора, вълшебна е тя, дъха си лекува душата. Готови? Респектиращо е да направиш песен с толкова легендарен вокален ансамбъл, известен по целия свят. Супер. Да, ще трябва края да си го изчистиш. Да. Идеално е това, направихме го супер, направихте го. Различно е като послание и според мен хората, които харесват музиката ми, не очакват точно това от мен.